Добре дошли отново в каналът на Кико. Днешното видео правя продължение на предишното, за което ви обяснявах за един проблем, който имаше този Fiat Doblo, а именно когато го запаля и се активираше чека плюс тази лампа и изписва, че има проблем Hill Holder, че не е на линия. Гледайте учебника и ESC, не функционират тези две функции. Във видеото ви показах, че може да е контакта, който е на спирачките, но се оказа, че не е той, след което се наложи колата да я закача на диагностика няколко пъти на компютър, но за съжаление и майсторите не можаха да открият нищо, или поне не можах да попадна на точния механик. Закачиха 3 пъти, пробваха да правят диагностика, но не можеха да се свържат с компютъра на колата, даваше грешка. Затова се принудих да си закупа собствен такъв уред за тестване и в момента ще ви го демонстрирам. Това е машинката, страхотна ThinkCar или Think OBD 500. Това е уредче, което е хубаво всеки да има в колата си, защото с този уред се откриват грешки, прави диагностика, естествено може да трие грешки и така нататък. Има още и други функции, но аз все още не съм ги разучил. За мен най-важното е, че може да направи диагностика на колата, която знаете, че само диагностиката струва доста парички, за да ви кажат къде е проблема. Така с този уред вие може да сте вече подготвени. Така че ще ви го демонстрирам, приятели, а ако имате нужда от такъв уред, може да го намерите в линка в профила ми или в моят онлайн магазин. Ако не, пишете ми налично. Уредчето е 50 евро го закупих. Имам още няколко предоставени, така че ако някой има нужда от такъв уред, пишете ми налично или влезте на линка в описанието на видеото, а също така и във всеки един профил в Instagram, в TikTok. Ще поставя линк в биото, където може да разгледате моят онлайн магазин и ако има някакви въпроси, ми пишете. Уредът е страхотен, сега ще ви го демонстрирам, с него ще направим диагностика и ще опитаме да отстраним този проблем. За тези, които ми следват в Instagram, просто влизате в профила ми, натискате пак на линка, тук натискате на връзката и ви се отваря моят магазин. Тук вече може да си изберете каквото ви трябва. Това е диагностичният уред, който ви демонстрирах. По същия начин има същия линк в YouTube и в Facebook страницата ми. Сега ще изключа колата. Както виждате, проблема си стои. И така, както ви казах, за съжаление ходих на 3 майстори, но и 3-мата дигаха ръце и казаха, че не могат да направят нищо. Ето, има си вътре книжка, има кабел, за да го свържите с компютъра и така нататък. Да ви кажа, уредчето е страхотно, аз вече го изпробвах, затова сега ще ви го демонстрирам и на вас. И така, нека да премахнем работи с почти всички модели автомобили. Ето го, махаме капачката с 16 пина и ето буксата, в която трябва да го
закачим. Нали? И така, сега ще направя аз с него диагностика, за да видя дали ще успея да разреша този проблем, който... Ето, машинката се включи. Сега ще го сложа тук, за да се вижда добре. Както знаете, трябва да дадем на контакт и ще пуснем да направим диагностика. Ето, както виждате, първото е диагностика. Значи уречето има 8 езика, за съжаление няма български. Аз в момента съм го направил на руски. Натискаме ОК. Започва вход в системата. Иска да контролира. Но както виждате, изписва грешка със свързването. И тук ви дава да не сте забравили да включите и така нататък, но за съжаление дава същата грешка, както и при механиците, които бях. И сега, приятели, ще ви обясня. Впоследствие успях да се справя и разбрах къде е проблема, но за съжаление механиците, които ходих при тях, явно не бяха точните хора. Намерих точния човек, един мой стар приятел, страхотен монтьор, има и страхотен сервис. Споделих му за моя проблем и той веднага, след като погледна колата, каза къде е проблема, веднага намери проблема, а именно проблема е, че тази кола е бензинова и има газова уредба. И за да може да се направи комуникация, да се направи диагностика с компютъра на колата, газовата уредба трябва да е изключена. Какво имам предвид? Тя взима сигнал точно от тази букса, отвътре погледнахме, взима информация за компютъра на газта. Затова по някакъв начин бърка и оттам не може да се направи диагностика на колата и не могат да се прочитат грешките. Затова сега, приятели, какво трябва да направим? Ще отворя капака и ще ви покажа какво трябва да направите в такъв случай, когато не може да се свържете с компютъра на колата. Натискате диагностика и машинката ви дава грешка в ето шипката на руски или ерор на английски. Това значи, че не може да се свържи. Какво трябва да направим? Връщаме се пак на обратно. Сега ще отворя капака. Нека да подпра само. И както виждате, това е бушонът за газовата уредба. Сега ще му махна предпазителчето. Ето. Ставям го тук. Значи, приятели, при такъв проблем просто махате бушонът на газта, централния, който е на плюса, и изключвате нацяло газовата уредба. Сега се връщаме пак. Сядаме в колата. Взимаме уреда в нас. Натискаме ОК. И чакаме да видим какво ще се получи. Оп! И както виждате, статус на проверката е завършен. Вече всичко работи. Вътре сме. Нека да поставя оречето тук. И всичко е както трябва. Сега натискаме ОК. След което може да натиснем пак ОК, за да видим кой код на грешка ще ни даде, а именно P0120, неизправност. Датчика на приложение, така, дроселната
заслонки, но аз вече ще ви кажа какъв е проблема, защото го реших. Това е в случая педалът на газта. Както знаете, вече по-новите модели няма жила към тях, няма както старите автомобили, като натиснеш да опъва жило и така нататък. Новите модели върват целият педал, на него има платка, има букса с 8 и повече входа, просто всичко е електроника. Ето, грешката е открита. Сега ще ви покажа и педалът. И така, приятели, показвам ви само пак същата грешка, само че на английски. Ето, както виждате, педал, позицион, сензор. Има проблем с педала на газта. Затова го обърнах. Защото аз вече проблема съм го решил, но исках просто да покажа и да помогна на много хора. Това е педалът на газта. Ето го виждате как е на 2 болта и на тази букса, която е 2, 4, 6 пина. Но тук вътре си има електроника, която когато натискате при определено съпротивление дава сигнали на компютъра и така нататък. И оттам се активира всичката онази грешка, която излиза, Hill Holder, ISC, чека светва и така нататък. Затова, приятели, когато имате проблем с вашата кола и ви изпише същите проблеми на дисплея, както при мен, един от варианта, ако не разполагате с такъв уред, е педал на газта, а другият е датчикът на стоп светлините, който също дава същата грешка, ако има проблем с него. Ето, поръчах същия, по същия номер, същия педал, вече е монтиран, просто само ви го показвам, за да ви стане ясно. И така, сега какво ще направим? Преди да запалим колата, ще натисна излизане, така, и ще отидем на второто изчистване на кодове. Казах ви, уредът е страхотен. Който има желание да си го закупи, нека да ми пише налично или натиснете тук в профила ми, в YouTube, в TikTok, в Instagram, на линка в профила. Там ще ви се отвори моят онлайн магазин. Както ви казах, цената е 50 евро или 99 лева български пари. Мога да ви го изпратя с секунд или спиди, плюс доставка. И така, уредчето е страхотно. Ще останете доволни, намира грешки, казва какъв е проблема, така може да сте подготвени преди да отидете на майстор, за да няма изненади при него и така нататък. Съжалявам за всички майстори, но на мен специално ми омръзна да хода и да ми казват, че проблема е голям, а в същия момент проблема не е голям и достатъчно е да имате такъв уред, може да го решите веднага. Затова сега натискаме ОК и изтриване и резетиране на грешките. Пита, сигурен ли сте? Казвате ОК. Натискаме ОК и изчакваме докато машинката си свърши. Ето, изписва, всичко е изчистено. Приятели, така, сега загасиме, нека да я оставя малко тук. И така, приятели, тук ще ви покажа само бързичко как може да намерите линка. Отваряте TikTok профила ми. Натискате тук на линка в биото и тук ще намерите моят онлайн магазин. И ето го, уредчето и още много други работи, които съм показвал и са доста полезни. Натискате на него и директно ще ви изпрати в OLX, където може да го закупите директно оттам, а иначе другия вариант е, пишете ми налично, аз мога да ви го изпратя с
Еконт или Спиди, по ваше желание. Естествено, само трябва да си заплатите доставка. И така да запалим, за да видим как е положението. Както виждате, приятели, всичко вече е 6. Ще ви демонстрирам. Както виждате, беше ми изчезнал и круиз контрола или автопилота, когато беше светнала тази грешка, чека. А сега ми дава само, че съм без колан и вратата на колата е отворена. Но вече грешката, Hill Holder, не е на разположение и лампата с чек вече няма. Така че това беше, скъпи приятели, от мен. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Както ви казах, машинката е страхотна. Ето, тук има още всякакви диагностики, каквито могат да се направят. Даже може и да се свързва и с компютър, но все още не съм я разгледал. Това е. Ако някой има желание, пишете ми налично или я потърсете директно в онлайн магазина ми. За повече подробни пишете каквото мога, ще ви помагам и ще ви обясня, но машинката е страхотна. Както виждате, вече нямам грешки, нямам светнати лампи по таблото и всичко е перфектно. Освен да си затворя вратата и да си сложа колана. Това беше от мен. Чао! Надявам се, че видеото ви е било полезно. Очаквайте следващото видео. Чао, до нови срещи!